Айде сега нашите домакини да кажат няколко думи. Здравейте от нас. Днес ще приготвим бананови палачинки и то в четворна доза, тъй като си имаме гости в нашата къща, Йони и Алекс. И сега за целта ще приготвите яйцата, ще извадим сега и канелата, която е неизменна част от нашите палачинки, като ще добавим една нотка какао. И малко баре, да. Ето го. Ти искаш ли да правиш палачинки? Кой иска палачинки? Ето е тайната съставка. Сега ще сложим какаото, след като вече сложим канелата. Стоп, пакетино канелино. Пакетино канелино. Канелино панделино.